Mambole, mambole, mambole. Mambole, mambole, mambole. Mambole, mambole, mambole. Mambole, mambole, mambole. Ich kann nur aus der Rolle des Konsumenten sprechen, aber Leute, die sich auskennen, sind sich alle einig, dass Martin Lubenow etwas ganz Besonderes ist. Innerhalb des Jazz, innerhalb des Akkordeonspiels und auch innerhalb der bulgarischen Musik. Er verbindet die Flexibilität der Roma-Musiker mit den Standards internationalen Jazz und ist dabei nie ein akademischer Musiker. Seine Musik fasziniert intellektuelle Menschen wie Nicht-Intellektuelle, aber ist nie akademisch. Lui non parlava né tedesco né portoghese né inglese, niente. L'unica persona con chi poteva parlare era il fonico della Macedonia. Ah, ieri amore, si revesgo prai maestri. Allora, questa è la mia prima immagine di Martin Lubenow. Poi ho scoperto che lui è... era la mia scoperta proprio così, ho pensato, mamma mia, ma lui è un fisarmonicista pazzesco, è pazzo. Perché, e poi, d'un lato è come questo orso, perché c'è gente che lo chiamano l'orso bulgaro, no? Questo orso che è molto, molto... lento, gentile, così, e poi... Avere già veste tu gira. Anche c'è Gesù carino e so cerca. Avere già veste tu gira. Avere già veste tu gira. Avere a salsa. Avere già veste tu gira. Avere a salsa. Avere già veste tu gira. Avere a salsa. Dali sono Musetti, dali sono Salsi, dali è jazz, lì... Просто не деля музиката. Музиката е деля на добра и на лоша. И тези неща много ми харесват и вземах да си ги мисля като вариант да правя нещо свое. Много акордионисти, които са с това реноме, което има Мартин тук в Австрия. Свирял е във всички големи балкански проекти през последните години. Има нещо определено. Една музика може да изсвири всеки, но когато изсвири един ром, има едно докосване на клавишите, една мазнина на тоновете, нали? да го наречем, която идва само ако е свири някой ром. Той не свири, а ми разказва. Той разказва за нещо. Balkanmusik hat manchmal sehr pathetische Seiten, aber er ist wohl einer der unpathetischsten Musiker, die ich kenne. Sein Spiel ist ironisch und immer optimistisch. Er spielt immer, er spielt im doppelten Sinne. Er spielt als Virtuose und er scherzt auch, wenn er Musik macht. Ich spiele ein Standardmotiv und dann werde ich improvisieren. Was machst du? Standardmotiv, das heißt blau. След това правим черното. Примерно, това беше белия мотив. Сега отиваме на черния, да?
Sogar ein Flüchtling, der ist vor dem Erzbischof von Salzburg nach Wien geflüchtet. Josef Haydn ist aus dem ungarischen Teil der Habsburger Monarchie gekommen. Beethoven war bekanntlich ein Norddeutscher. Und ebenso ist Martin Lubinow ein Immigrant und das ist sehr typisch für Wien. Подобен народ като евреите, вечни имигранти, с тая разлика, че нали, докато евреите обичат да се свържат на новото място, някакси да пуснат корен на новото място, тяхното битие е пътя, самия път. Тяхният смисъл на съществуването е това вечното пътуване. При мен са такива две чувства и възхищение и съжаление. Възхищение от това как се справят с живота, въпреки тая тежест. Колко малко им трябва, за да са щастливи. Нали, точно тая близост, непринуденост, която се радват на всичко, което ги заобикаля. Ние се видяхме във Виена с Мартин и говорихме точно по това въпрос и искам в Котел, защото аз имам хора, имам роднини имам там, има също много добри музиканти. И затова Мартин избра тук в Котел да направи това нещо. Много се радвам, че нали, Мартин така израсна много добре. Му тръгнаха нещата, много хубави неща чувам за него. Тук нашите момчета също много го харесват, имат негови записи. Просто е на ниво. Значи за Мартин просто няма какво да се говори. Това е нещо, което се различава от всички акордеонисти в България, не само в България, и в Европа. Намерих музиката си по този начин. Започнах да просто така да я мисля. Иначе трябва да правиш вече нещо, което е правено. Нещо, което е стандартно и вече се знае. По този начин имаш един друг вариант. Просто я смесваш с български мотиви, с ромски мотиви, с румънски мотиви, с сръбски, с турски мотиви също стават много. Ah,
Оче чай е шукар и е сочерджа. Оче чай е шукар и е сочерджа. Америча месте тугела. Америча месте тугела. Оче чай е шукар и е сочерджа. Оче чай е шукар и е тугела. Америча месте тугела. Америча месте тугела. Америча месте тугела. Ама на чавчав.